Продължаваме да следим една от актуалните теми за Добрич в последните 10 дни, с която ви информираме, за която ви информираме почти ежедневно в последните седмици. Това, което се случва в професионалната гимназия по ветеринарна медицина. Тук при нас казва студиото на медийна група Добрич е Станислав Колев, учител в гимназията. Познавате го като лице на протеста, може да наречем до някъде. Примерно. Да кажем като говорител да. на колегите. Ние, така, че... ние се познаваме като дългогодишни колеги журналисти. Да, затова се обръщаме към вас. Да. Едната от причините да съм, както го каза, лице на протест. Гласът, може би, на гласът, протеста. Да, е факта, че имам опит от телевизията. 24 години в различни телевизии, само че зад кадър. Не, стана ясно, че да. Това, което казвате, е нещо, зад което застават всичките ви колеги. Може би без един разбрах, да. Че един колега не двама, се е разписал. Двама или трима не са се разписали, понеже в момента преподавам освен история и гражданско образование. Това е другата причина, която ме кара, виждайки, че има нещо, което не е както трябва. Като учител по гражданско образование, аз в момента единственото, което мога да направя, да дам пример на тези ученици, защото ние казахме и на срещата, когато беше пред регионалния инспекторат, аз там го заявих. В момента ние показваме на учениците как едно общество при най-малкото съмнение за нещо е длъжно да реагира. Аз също съм последните няколко седмици, то е вече седмица и нещо е проблема, мои приятели казват, добре, бе, какво толкова има? Вие си получавате една заплата, гледай си заплата. Не е въпроса за заплата, не е въпроса за нищо друго. Въпросът е, че ние обучаваме. Аз, когато се върнах преди 7 години в просветата, дълги години бяхме, както казах, колеги, по болест ми се наложи и се върнах в просветата. И сега виждам какво става. И се мъча по всякакъв начин аз на тези млади хора, които предстоят да навлязат те първа в житейския път, в живота, аз да им покажа на практика как се действа, когато ти се съмняваш в нещо. По философия това е. Ние сме всеки един, нали, първото, което е въпроса, защо учим философия? Ами философията учите, защото всеки един от нас се задава въпроси. И когато има въпроси, които изплуват просто. Виждаш, че нещо не е както трябва. А пък другата причина е, че всички ние сме трезво мислещи. Дълги години сме, имаме колеги с по 27. Самата наша кандидатка, която е за мястото, е с 27 години в това училище. 7 години е замдиректор и в един момент да се каже, че тя не може да и бива с 2 или там колко точки, не ги знам, е изместен от друг кандидат, който на всичкото отгоре, жално ми е да го кажа, аз ако имам такова петно, аз няма въобще да се явявам повече на конкурси, камо ли пък да искам или пък да изпълнявам съответната длъжност. Говоря за това да си бил директор, да си, как да кажа, направил грешка, вчера беше денят за прошка, аз не знам как да от децата ние прошка не можем да искаме. Ние можем да им дадем на тях прошка, защото те, бидейки деца, съответно правят грешки. Те при нас правят грешки. Ние даваме постоянно, аз всеки ден давам прошка. Но помежду си, във вчерашния ден, аз се питам как и по какъв начин такива хора ще поискат прошка. Нека да минем към днешния ден. Конкретно повода да ви поканим е главният въпрос. Имате ли от днес нов директор в училището? От днес все още не. Ако трябва да имаме директор, той ще бъде от утре. Той е с утрешна дата. Защото, доколкото имам информация, днес ще бъде прямо предаването на поста, т.е. има документация, има това не е, както се казва, един магазин се предава за няколко... Т.е. новоизбраният директор днес вече все пак е в сградата на място. Запознахте ли се? Аз, да, не... Това нещо ще стане най-вероятно утре. Тя беше ни представена. Това беше и първото, което на притесни. Ние се запознахме, но това беше още на... Нямаше 24 часа след като е приключил последния етап и не е приключил целия
процес на избиране като цяло на регионалния инспекторат. Това бързане не усъмни. Факта с старите, как да кажа, наказания на тази госпожа ни усъмни. Усъмниха ни много неща и в крайна сметка се стигна до момента. Да, ще се срещне. Ние сме професионалисти. Ние, аз конкретно, моите колеги, днес като вие ме питате, щях да мина на тези неща. Работили сме заедно. Да, ние няма да си позволим процеса с учебния процес да се наруши. Когато всеки от нас си има часове, когато си е на работа, той си е на работа. Това държах да ви питам. Днес часовете си протичат нормално в училището? Да, нормално си протичат и утре си протичат нормално. Ние няма да си позволим този лукс. Не сме такива хора. Каквото имаме да се решава, между другото, вече разбрахме, че министъра е сезиран по един или по друг начин на образованието. Съответно, комисия ще разглежда случая. Съответно, аз това, което... Комисия специално назначена специално, за да, този специално, случай. Специално. Доколкото разбрахме в публикация, понеже нашата информация от публикация на МОН, ни директна връзка нямаме, три са случаите, сега колко са в Добрич, знаем, че има и други проблеми в други добрички училища, дали и трите стават въпрос за Добрич, дали са в други градове, това не знаем. Но знаем само, че конкретно депутат в парламента е повдигнал въпроса, съответно питания, след като има питане, министъра трябва да отговори. Тоест комисията е за три случая в област Добрич, така ли да разбира? Не знаем. Значи това, което пише на сайта на министерство е за три случая от всички конкурси, три случая ще се разглеждат. Ние може знаем, и в страната? Може и в страната, може и трите да са в Добрич. Ние знаем, че нашия ще бъде разгледан и се надяваме той да бъде да не бъде притупан, много обстойно да бъде разгледано, много обстойно да се види защо има хора с различно мнение от мнението на представителите в комисията на регионалния инспекторат. Това е другото. От 5 човека представители, 3 от регионалния са дали положителна оценка на едната кандидатка, т.е. на Даниела Станкова, а 2 от комисията са се въздържали, което реално означава не са съгласни. Това е въпросите, които трябва тази комисия да разгледа. Има записи, доколкото разбрахме всичко. Това има писмен вариант. Всичко това днеска питаш как протече. Сутринта на изненадаха самите родители, което на мене и ми стана драго, и ми стана болно. Да караме това ние... е тяхна организация? Да. Понеже малките, които са по-голямата част, но имаме доста ученици, които пътуват в деня, т.е. техни родители ги водят, просто родителите останаха пред училището, за да разберат, да се видят. Те не знаеха, че още я няма, да се видят с новата директорка и да й зададат въпроси. Защото те също, виждайки, че има такава ситуация, естествено всеки един родител ще гледа да има най-доброто за своето дете. Това е опасението. Ние да не подействаме, т.е. да не повлияем. Аз ви казах, процеса учебния се нормално се движи, няма проблеми в процеса. Идеята е родителите да бъдат също успокоени, но те са притеснени. Те също, доколкото знам, подготвят писма до различни инстанции с задаване също на въпроси. Съответно, това, което се надявам да стане, да бъдат приети от комисията, която отговаря в общината. Имаме комисия, която е по образование към общински съвет. Съответно, тази комисия да ги приеме, да обясни защо. Колкото и да се твърди, нали, че комисията няма. Да, знаем, че тя няма никакви лостове, никакво влияние над регионалния инспекторат и така трябва да бъде. Но все пак тя се води като комисия за общинските училища. Нашето училище е професионално общинско. Това са нещата, които трябва да се изяснят. В интерес на истината, постоянно говорим колко образованието не е добре, образованието не е това, което трябва да бъде. А в същия момент
когато има най-малкото съмнение, че нещо ще наруши и имаме действащо, работещо училище с прекрасно, ето вчера се върна, с нощ се върнаха 15 деца от Белгия, които бяха на стаж наши, с прекрасни отзиви от самите домакини белгийци. Те бяха на стаж в различни ферми. Ето това е хубавата новина, че 15 добрички деца са представили професионалната гимназия. Но идвайки сега, те в момента се чудят какво от тук нататък ще става. Защото, как да ви кажа, професионалното образование, конкретно професионалната гимназия е много по-сложен механизъм за работа в него. И ти ако идваш, всеки ще се научи. Това не е, никой не е казал, че никой не е научен. Но в особено както е сега в ситуацията в средата на, т.е. края вече на втория срок. 3 месеца, т.е. 2 месеца и нещо има. Реално. Като извадим и празници, и абитуренски и така нататък. А ти точно, първо, че не знам защо, това е решение вече на... Т.е. има много въпроси и по отношение. Ще ви помоля само с едно изречение, защото напреднахме доста във времето. Изчерпахте ли всички възможни лостове, писма до институции, протестно място пред протестно шествие, срещи с областен управител и така нататък? Има ли още нещо, което планирате като действия, или от тук нататък изчаквате тази комисия, назначена от министъра за... От тук нататък изчакваме, виждаме какво ще е решението на тази комисия. Съответно, тя докато излезе с решението, може първото, което се надявам, да не е утре. Защото това ще автоматично ще доведе до мисълта, че са притупани нещата. Отутре имаме нов директор. Чудесно, ще се запознаем. Ще видим вчера един от колегите или по-онзи ден един от колегите каза, да, ние също сме отворени хора. Ние сме професионалисти. Ние за да върви работата, няма да седнем и да... Ако някой очаква да спрем да преподаваме или пък да спрем да има учебна дейност, не. При нас няма да стане. Може да става след работно време. Може да става с, както казахте, да търсим и други лостове. Но никога за сметка на децата. Те не трябва да усетят това напрежение, което съответно от ефира използвам да призова каквото и да става от тук нататък, то да става по начин децата да не остават с впечатление, че живеят в училище, т.е. учат в училище, в което има напрежение. Това е. Едно семейство, смея сега в накрая, понеже започват днеска постите, след вчерашната прошка, аз в момента веднага ще кажа, макар и със закъснение, искам прошка от родителите и от децата. За това, че им нарушаваме до някъде спокойствието, но в крайна сметка, в името на истината, сме длъжни да го направим. В името на бъдещето и на това поколението, което е след нас, да знае как се прави. То трябва да знае, че не трябва да, имайки въпроси, не трябва да ги крие тези въпроси, а трябва да ги задава и трябва да пита. Това е.